Тойота също показа братчето близнак на Subaru Solterra BZ4X. Разликата в екстериора е в фаровете и стоп светлините. В салона има място за 5 човека. Таблото е тапецирано с кожа, вместо табло с уреди има дигитален екран, а на централната конзола има друг 12,3-инчов тъчскрин за мултимедията, навигацията и настройките на системите на автомобила. Toyota BZ4X също се предлага във версии с предно и с пълноприводно задвижване, като във втория случай в салона има бутон X-Mode. Мощността, акумулаторите и динамичните показатели са идентични с тези при Subaru Solterra. Като опция се предлага монтиране на слънчеви панели на покрива, които увеличават автономията.